Класовете, които работят с голями въпроси, тези, които не работят, разликата е огромна. Децата са мотивирани за всичко от тук натам. Добиват някаква увереност. Знаете, че сегашните деца са или хиперактивни, или с много така не участващи в учебния процес. Няма отрицателни позиции. Всичко е много хубаво и може би не знам как до сега никой не се е сетил за това. Много е добро като път, защото ние се учим докато се движим и е важен път, а не крайната цел. А по време на пътя ние научаваме и ставаме по-добри, по-мъдри, по-свободни, по-добри хора. Колегите, преди да започнат да правят голям въпрос в училище, трябва много добре да измерят на какво ниво са учениците спрямо уменията, които искат да развиват при тях. Трябва много добре да ги познават, наистина да има много добра съгласуваност между екипа от колеги, да знаят кой каква отговорност поема. Няма невъзможни неща. В някои случаи наистина ни се струваше понякога, че нещо няма да се получи. Въпреки че имахме идея, не винаги детайлите успявахме да избистрим, понякога не отнемаше доста дълги дискусии, докато се избистри крайният вариант. Колегите, които тепърва предстои да го направят, знаем, че в началото се струва много различно, много трудно. Да не се притесняват да питат, да видят опита на останалите, да се доверят на колегите си, да не отхвърлят идеите на учениците, напротив, да им разрешат. Да, може и да не стане. Някои неща наистина може и да не станат. Като не станат, но можем да направим изводи от това какво не е станало. Би ги посъветвал смело да се вглъбят в този проект. Тук няма къде да сгрешат, така че смело напред. Вие оказвате едно страхотно съдействие, когато има проблеми и най-вече да измислят подходящ въпрос. Първият клас ние подадохме въпроса. Във втория клас, в който работех, някакси въпросът дойде от децата и това е по-работещия вариант. Може би ще дам съвет да не проучват нищо, а да се впуснат в това приключение и да им се падне такъв колектив, такъв екип, такова ръководство и такава подкрепа, която получих аз, защото това е много важно. Да се разчупят. Би ги посъветвала да забравят за малко, че са преподаватели и да се сетят, че са учители, да си припомнят, че те са мотивиращата сила за ученика, а не са човека, който трябва да присъства 40 минути в час. Да си спомнят тония пламък, че влизайки в час, те трябва да запалят детето, а не просто да му предадат някаква информация и да се забавляват. Защото всъщност децата приемат емоцията на човека срещу тях и когато видят, че учителя го прави с желание за тях и той се забавлява, те поемат емоцията и се забавляват и учат по този начин и знанието остава много сериозен отпечатък така. Другото, което беше важно за тях е сами да изберат екипа си. Това, че имаха свобода сами да избират екипа си и свобода какъв ще им бъде крайният продукт, също мисля, че беше ключово, тъй като на самата рефлексия, когато правихме след проекта, те посочиха, че може би ако са в друг екип, не биха се получили по този начин нещата. Въпреки че в някои от екипите също имаше конфликтни ситуации, но пък те бързо си ги разрешаваха самостоятелно. Така че мисля, че да, свободата, която им се дава, е ключова за тях. Ако трябва да съм честна, с повечето хора от класа, нито съм си говорила, нито съм мислила, че мога да им се доверя с нещо да направят сами един вид. Тъй като за мен да работя в екип ми е един вид леко трудно, защото някак си вярвам най-много на себе си. За останалите не знам дали ще се справя така както трябва. Но проектът ми показва, че трябва да им вярвам, че знам, че и те могат и да им се доверя един вид. Супер. Интересно беше, че имаше ученици, които споделиха
Например, че са научили повече за хората, с които са работили, и то доста специфични неща. Че са научили, че са по-широко скорени, че някои са научили за себе си, че са много нетърпеливи. Така че доста са научили сами за себе си, пък и за хората, за съучениците си, и това може би е по-важното, поне за мен лично, защото те наистина успяха да видят както себе си, така и останалите в друга светлина, да видят над какво трябва да работят, защото и това го имаше. Имаше няколко момичета, които споделиха, че трябва да са малко по-целенасочени в търсенето на информация, защото понякога е доста хаотично, и да си разпределят задачите по-добре. Че можеш да разчиташ на колеги, на ученици, че можеш да експериментираш, да се пуснеш в едно приключение, което не знаеш как ще завърши. Пътя е много по-важен от самия крайен резултат. Най-важното нещо, което ме научи този проект, е какво всъщност е работата в екип. Защото преди, когато чех работа в екип, си представях просто група хора, които се организират по някакъв начин, вършат някаква работа. А всъщност не е така. Има определено огромен хаос, който ако няма комуникация, ако няма никаква организация, хора, които го следят това нещо, няма как да се направи тази работа в екип. И всъщност е много по-сложно, отколкото преди си го представях. И това мисля, че ще ми помогне напред, когато съм в работа и всъщност съм във важен екип. Промени много. Ние си изградихме доверие един към друг, когато работим заедно. Опознаваме се по различен начин, силните и слабите страни. Да, изненадаха ме и ме изненада това, че се справят много добре. Не очаквах, честно казано. По-скоро очаквах от определени ученици и видях, че в работата по голям въпрос участват всички и всички могат да се справят. Даже ученици, които по даден предмет, не само при мен, а като цяло по всички предмети им е трудно, в работата по голям въпрос наистина се отпускат и работят всички заедно. Много ми беше странно, че деца, които по принцип не участват в учебния процес, не са активни, тогава по време на тези голями въпроси те се включват дейно и така че ли си изравняват всички позиции в това нещо. Колегите с какво ме изненадаха? Понякога ме изненадват с идеи, които аз как не се сетих за това нещо. Най-вече с идеи, да. И с желанието си да се включват все повече. Може би и това, защото първоначално беше доста трудно. Не много колеги се впускахме в това, защото няма какво да се лъжем. Това си един допълнителен ангажимент, допълнителна работа, извън класна дейност, както за ученици, така и за нас. Но вече виждат, че има смисъл. И сега се сещам нещо от последния голям въпрос, който беше свързан с пигментите при растенията и с ученици от специалност механизация на селското стопанство. Труден клас. Аз си го поставих като цел. Беше съвсем скоро през март. Изненадах се от това, че колегите споделиха, след серията от уроци, отворена класна стая и големия въпрос, учениците са станали по-дисциплинирани, защото с нетърпение очакват някой пак да поработи с тях по този начин. Днес ме изненадах. Изненадаха ме, защото тези, които може би най-много се вълнуваха, че се справят с нещата, справяйки се с нещата, вълнението им личеше. А тези, които най-малко очаквах, че са толкова артистични, бяха такива и им хареса. Им хареса им да го правят. Искам да споделя, че днес, след като проектът приключи миналата седмица, първо децата бяха много тъжни, че приключи проекта. И днес им казах, че вие идвате при нас и те казаха, значи може да продължим. И аз им казах, добре, ако си измислите тема. И те измислиха точно за 10 секунди. Ще го запомня с срещите с хора, които са променили по някакъв начин процеса в училище. И това трябва да се случи във всяко едно училище, с всеки един клас и с всички колеги учители да погледнат по различен начин на работата си. Със сигурност искам да продължа работата по голям въпрос и ми се иска повече колеги да се обединяваме и да се включваме. И не само да сме двама-трима, да бъдем, да кажем,
7-8, смятам, че е възможно да се включваме повече. И мисля да тук натам, ставащите 15 години до пенсия, така да работя, стига да съм учител.